Здравейте, колеги и приятели! Започваме втората подборка от ремонти, които ще ви покажа. Ето и първия случай. Volkswagen Charan 98 година. Има проблем с вратата, не се отваря отвън от ключалката, а отвътре всичко е точно. Както знаем, на тези шарани голям проблем са им ключалките, така че за целта ще раздобим кората, за да видим какво се случва вътре. Ще ви покажа. Сега ще трябва да свалим кората, за да можем да подменим и машинката. Ето е машинката донор. Втора употреба ще ни свърши работа, така че да се захващаме и да видим и крайния резултат. Сменихме машинката. Сега вече всичко работи. Ето вече отвън се отваря. Както ви казах, лесно се сменя, сваля се кората. Имаме достъп директен до нея през вратата, сваляме я, слагаме другата и колата вече се отваря отвънка. Сега ще ви покажа старата машинка, какво състояние е. Опитахме се да разгадаем, да видим какъв е проблема, но на тези Фордове механизма е малко неясен, поне за мен. Не знам точно какво заяжда. По-лесно беше да я сменим. Ето го и електрическия механизъм. Това е механиката. С две думи, иска си подмяна. Ето го и следващия пациент. Volkswagen Golf 4 2000 година. Сега ще ви покажа едно бързо монтиране на модул за централно отключване и заключване. Така, ето го модула. Какво ни трябва в случая? Трябва ни управлението на централното, то е в ето този сноп кабели. Два кабела са, намерихме си ги. Трябва ни захранване плюс и минус, ето в тази букса излизат. Червен с бяла лента е плюс, кафяв е минус. Тук вързваме захранването. Модула сме го монтирали точно под дръжката. Допълнително е залепен с силикон при самия удар, да не се отлепи от двойно лепящото. Така че, колеги и приятели, това е едно бързо монтиране на модул за централно отключване и заключване, когато клиента бърза и иска колата му за 1 час да е готова. По обратния ред сглобяваме сега вратата и сдаваме автомобила. И продължаваме с следващия. Ето го и следващия автомобил, който ще ремонтираме днес. В случая електромобил, детска играчка. Вижте какво ще му правим. Удължаваме кабелите на батерията и ще му вадим външно захранване, откъдето да се зареждат батериите, защото малкият палавник е счупил буксата, така че ще трябва да я направим по-здрава. Ето го вече автомобила. Батерията е заредена. Автомобила е в бойна готовност. Правим лек тест. Хоп, хоп. Работи. Малкия ще бъде доволен. Продължаваме с следващия. Надяваме се да не е електромобил пак. Ето и от друг ъгъл как е включено. Сега ще ви обясня. Захранващата букса, задължително. Конектора оригинален към автомобила. Тук има една букса, на която е камерата за задно виждане, Bluetooth. Другите две буксички са за USB флашката, а това е CAN управлението. Има си CAN Boost декодер.
пренеква се към автомобила, т.е. комуникира с автомобила. Ето го оригиналното радио за резерва. Ето и вече самата мултимедия монтирана, сглобена в завършен вид. Сега ни остана само да монтираме, по-скоро да залепим антената. Тя трябва да е задължително под стъклото, за да има пряка видимост с сателитите и GPS-а да работи безупречно. След като я залепим, остана ни да прекараме кабела за задната камера. За целта ще си разглобиме кората. Ще я монтираме ето тук до номера и тестваме изцяло мултимедията да видим как се държи. Приключихме с мултимедията. Ето, стартира. Всичко е свързано. Сега правим един тест за камерата за задно виждане. Хоп, и камерата сработи. Продължаваме с следващия автомобил. Още един пациент, Volkswagen Passat B6 2007. Лева говорителя отляво не работи. За целта свалихме си радиото. Ето, махнахме панелчето, свалихме го, проверихме дали на изхода излиза сигнал на левия високоговорител. Излиза. Това е първата проверка, която направихме. Игнорирахме радиото. Следващата, разглобихме си маншона, видяхме дали няма скъсани кабели и също проследихме сигнала до тук. Излиза сигнала. Следователно ще трябва да разглобим кората на самата врата, за да стигнем до говорителя и да видим какво се случва вътре в него, тъй като проблема вероятно ще е в него. Ето и вече свалихме кората. Сега имаме достъп до говорителя. Току-що примерихме до буксичката му отдолу. Идва сигнал. Извода е следния, че говорителът е прекъснат някъде. Няма да го сваляме, направо ще изрежем. Сега ще ви кажа как. Ще изрежем неговата гофра, старата, и на неговото място ще монтираме друг говорител, който според мен един 6 инча и половина Pioneer ще пасне идеално тук. И сглобяваме по обратния ред кората. Кората е хваната, ето сега ще ви я покажа, с 3 болта, един тук, тук и ето тук. Отдолу също има 2 болта. Всичко друго е на копки. Ето така трябва да стане говорителя. Изрязваме магнита, изрязваме всичко, за да можем на неговото място да монтираме новия високоговорител. Ето още един пациент, Mercedes C-класа, 96-та година, не работи чистачката. За да я свалим, трябва да разглобим всичко отпред под нея и след това тя се държи на няколко болта. Ето горните 2 и ето тук има още един. А вижте в какво състояние е самата чистачка. Ето какво се е случило. Релсата, която опорна релса или как се нарича, е счупена и сега или втора употреба, или ще се опитаме да я заварим. Toyota RAV4 2003 година, 2000 кубика дизел. Сега ще ви покажа, за да смените крушка на задния стоп, какво трябва да направите. Ето вижте в какво състояние трябва да стане кората, за да можем да имаме достъп до задния фар, до задния стоп, за да можем да имаме достъп до задния стоп. Ето го, вижте за какво става дума и вижте сега как се разглобява. Тук има един болт,
долу има друг болт. Всичко останало е на копки. Това трябва да се издърпа напред, за да можем да развием трито болта на стопа и след това да имаме достъп до самия стоп. Ако ви се наложи на пътя да я сменете, просто забравете. Това е всичко за днес, приятели. Ако ви е харесало видеото, може да ме подкрепите с един палец нагоре и да се абонирате за канала ми. С камбанката пък ще получавате известие за всяко ново качено видео. Много ще ме зарадвате, ако го споделите в социалните мрежи, така само с един клик много хора ще имат възможността да го видят. Благодаря ви, че го изгледахте до края, довиждане и до нови срещи.